Yeah. It's been a ride. I guess I had to go to that place. Здравейте хора, аз съм Куло 15 и сега това ще правим. С мануа сме се образили. Къде ще на диамант? Къде? Блока пол. Първо това имаше един нищо. Намерите диаманта. Това е сме се направили, да пустим. Значи, ще взема това. Ще взема флайна. Например. Айчет. Apply on the doors. Един торчове и да разгледам сято и външно къщата. Тук долу е стаята за стаята за енчант. Така, това не е това. Кончето изчезна, дори. Това градинка. Доста градинки. Това е резервна къща. Долу. Не точно резервна, това за волкове от фермата. Съединих двете къщи. То село, когато селото две къщи и една ферма е тъс. И аз съм достроила тъс ферма аз. Тъс и да ви покажа къде имаш коли. Къде помня ли? Тук направих един трик, нали? Който съкът намерих 7 диаманта. 5 диаманта. Там 5-6 там колко са. Значи, помня, че беше на това славам това. Ето намеря. Знам, че са на това. Да, помня. От 43 само 7 точно остана. Там още имаше бели помня. Гледам там. Да, дереца. Сега се пущаме. Искай да покажа на левата светъня. Има и магарата на левата. Ще правя подобрение в този епизод. Там ще са, нали ще обиколим, ще потърсим автобуса. И ще потърсим, ще съберем няколко. Ние ще направим ферма за
скисено. Там працета, кошки, всички ще ги доблека. Ще ги събера на едно място. Кравите, там пък се води. Нямам търпение да излезе 1.7, защото в тя версия ще има много неща. Не забравяйте го. Напишете за версията, ще ви излезе. Така, продължаваме. Не съм се започва. Хайде, не знам от кого. Път. Добре, малко да подбъркам, трябва да се върнем. Първо, защото не следвах много по-общото. Трябваше да смърта нали? Ето ги. Аз съм дуже правилна пътка. Така вече ще мога да се оправи без това. Ще има така. Ето, сега ще видим част. Ето. Шибана. Да се направя аз да подбера формата. Стане повече формата. Тук и картоф не е пак много. Цялата ферма купила. Много бяха. Но то беше да свет. Да, да свет. И Steam да ви кажа, че Dota 2 вече е безплатна. И така. Ой, малко пряча. Да стане как поворките там. Опа. Добре, това е. Колко би смак. Да, и ако не сте разбрали защо печката и крафтинга съм го сложила там на къщата. Къщата за семена е като глупости, нали, от фермите, от фермата год, нали? Сложил съм ги, защото, нали, моркови, примерно, картофите да пека. Зато и съм сложил в печката. Крафтинга да се правя, примерно, с види, нали, житини. О, взел съм го.
защото трябваше един щот само за една биска, за 8 биска. Добре. И това беше твоята названа. Дано да ви е харесало. Ще качвам още как мога ще качвам. Даже не видят някакво скоро. Така често като пропустим. Ето така пропустим. Така аз съм инчарч. Това е газати. И това беше от мене, дано ви хареса от това и до скоро. Не ми казва, че ми свърши. Добре, чао вече.